Започва днешното издание на Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега стартираме с първата тема, ще си говорим за готвене. Нещо, което аз, както споделих на нашия гост в предварителния разговор, не мога да правя, както и още много други неща. Разбира се, Николета Колева ни гостува с старши инструктор, готвач в Food Connections. Здравей, добре дошла. Здрасти. Радвам се, че си тук при нас. Като за начало, няколко думи за Food Connection. Food Connection е кулинарно-космополитно училище за любители, ентусиасти. Имаме всякакви теми, за всякакви кухни, за всякакво по нещо. Стига храната да е вкусна и не дискриминираме. Аз отговарям за веган и вегетарианската кухня, но имаме етно кухни от всякакъв аспект и всякакви други бургери, всякакви неща. Също правим и тимбилдинги, рождени дни, може да си поканите гости и те да ви изготвят. Какво по-хубаво от това. Вече от 4 години функционирам и много интересни неща сме преживяли там с много интересни хора. Питам за вегани и за вегетарианската кухня, защото това е интересно и е някаква, как да кажем, тенденция напоследък, все повече да се засилва интереса към подобен тип хранене, но твоята пътечка до този момент е много интересна. Фокус към бизнес кариера, в последствие едно преструктуриране на целите, на идеите и минаване на друг етап. Как се стигна всъщност до готвенето, при положение, че говорим за човек, който е бил все пак и в корпоративния сектор? То вече един момент и това стана като тенденция. Разменихме различни професии, бях точно в корпоративната сфера. Това ми беше, като бях малка, ми беше мечта да работя в голяма международна компания. Струваше ми се като най-великото нещо на света. То в известен смисъл е нещо голямо, със сигурност. Разбира се, голяма международна компания, всичко беше супер. Обаче вече човек, като работи известно време, вижда, че както всяко друго нещо, си има и негативи, разбира се. Дойде тогава финансовата криза, това много удари във всякакви аспекти и почна човек да се замисля. Станах на 30 години, екзистенциална криза и почна да се задавам въпроси лични. Какво правя, защо го правя и така нататък. По стечение на обстоятелствата, че да замисля за Китай и да стана учителка по английски на малки невръстни китайчета. Това е интересно. Да, и понеже аз много обичам да ям, не обичам да готвя тогава. Като бях на 30, не обичах да готвя, но много обичах да ям. Баба ми едно време, тя е наполовина гъркиня, може би, ако вярваш такива неща, може би нещо оттам съм наследил. Тя била главен готвач. Но аз съм израснала покрай нея, така че нищо не съм попила. И майка ми, и баба ми, с които съм израснала, те въобще не са могли да готвят, така че... Тоест, един старт от нулата. Аз не Значи имам шанс. Винаги шанс има. Човек желая да имам шанс. Да, мисля, вече едно време, ако не излизах да ям навън, салатка там нещо, полуготово. Да. Общо взето като повечето хора, които вероятно ни гледат и ни слушат сега в момента. Да, човек, нали, като няма много време, много рядко може да се прибереш скапан от работа и те първа да ги мислиш нещата, това е прекалено натоварващо. Особено ако не знаеш какво правиш, още по-натоварващо. И затова заминах за Китай, обаче храната там беше ужасна. Мисля, ужасна. Става въпрос за ядене. Като вкусове или като... Като вкусове, като други... вид, като трагедия. Това, което виждаме ние в нашите ресторанти, тук няма нищо общо. Храната е отгоре два слоя мазнина. Всичко беше безумно люто в провинцията, която живеех. Не знаеш дали ядеш заешко, пилешко, риба, зеленчуци, какви зеленчуци, всичко имаше. Дори да не е претенциозен човек, все пак му прави впечатление. Да, освен на мексиканците, нали, всички други в началото голям. Това беше, защото ние в крайна сметка в България имаме повече, така, Западна Европа се водиме, но сме си ориенталци. Така че аз културни шокове много не преживявах. За разлика от други мои приятели от Европа и от Северна Америка. Но храната беше трагедия, нямаше какво да ям и трябваше човек... Да се оправя сам в една такава ситуация. Детето, проблемите раждат нови открития за себе си. Отделно в Азия нещата са много по-различни. Начина, по който хората разсъждават, това, което се счита за нормално, това, което аз и ти мислиме, че е нормално, не е нормално за тях. Да. Друг съвсем различен менталитет. Много така, как да кажа, подходът към начина на хранене, като говорим, нали, на кулинарна тема. И трябва да готвя, беше трагично в началото. Приятелите ми така викна, много интересно, добре, какво е това? Направиш, нали, първо почваш от бързата кухня, черен ориз императорски, викам, аз ще направя тикички с ориз. Те излежаха седно си изгорели, те не бяха, но беше черен ориз, който го бледиса. Всичко стана черно. И така, всяко велико нещо има своето начало. Да, на вкус бяха добре, но всички бяха така, изгорила ли си ги, защо не ги даваш? И така, после
Запознах се един италянец, готвач на много така високо ниво ресторант. А помоли го да бъда като чирак там. Човекът ме взе на сериозно, почна да работя при него от време на време. Разни събития, като имаше разни коктейли, така нататък готвех. Видях, че ми хареса и после премесе да живея в Малайзия. Там различни кухни, експериментирах, изкарах няколко курса и така. И нещата се развиха вече до... А как всъщност стана прехода към веган и вегетарианската кухня, която, както вече споменахме, актуална е в момента, говори все повече по темата, по ред причини. Ами, ред причини и чисто морално, и природосъобразно, и здравословно, нали, целият комплекс. Бях заобиколена и с такива хора и постепенно реших да премина. Аз никога не съм била много месоядна, така че не е било някаква голяма... Голяма драма, голям проблем. Голяма драма за мене. Просто фазия, нали, зеленчуци, плодове, бол, там и поради религиозни причини има много хора, които не ядат такова нещо, така че много лесно стана. Впоследствие, покрай една моя приятелка в Бали, разбрах, че има такъв курс, който е за сурова кухня, която също набира вече голям популярност за България. Тя произхожда като течение в Калифорния, 70-те години хиптата са го започнали, в момента е много високо ниво. В Америка, в Австралия, вече почва да набира скорост и в Европа и при нас, особено с своите десерти. В София са много високо ниво, различни заведения ги правят. Аз правя курсове на тази тема и много интересни неща се получават. Вчера имахме такъв курс, една жена каза, никога съм попала, че веган десерт може толкова вкусен. Да, то въпрос се разбира си на приготвяне, ако е направено както трябва, да, както вероятно всяко... вкусовите качества са запазени и всичко е идеално. Разбира се, значи храната трябва да е вкусна. Ако не е вкусна, колкото да е полезен, колкото и здравословни неща да има вътре, келфа и да, нали, ние говорим за хубава храна, а не за лекарства. Понеже ние сме бизнес предаване, бизнес ориентирано, все пак е интересно как може да вплетеме готвенето и бизнеса. Това е нещо, което вие предоставяте като услуга включително, тимбилдинги, различен тип забавления, така да се каже, за компаниите. Нещо, което е интересно, но пък същевременно има и добавена стойност. Да, защото в един момент ти видиш колегите си в друга светлина. Нали, изведнъж в групата, която работите, ти трябва да дадеш указания на шефа ти, нали, какво правиме, някои хора се чувстват некомфортно, после изведнъж адреналина ги удря, влизат в роля, някои хора, които въобще не са имали представа от готвене, изведнъж, нали, те трябва да са тези, които да правят най-трудното нещо, работят в екипи, в средата, храната сплотява, готвяйки заедно, сядайки заедно за това, което сготвят, по различен начин сплотява хората и ги поставя в друга среда и накрая като седнат и колко хубава, вие какво сте сготвили, браво на вас, това, което сте приготвили много хубаво. Шефовете окей ли са да влязат в позицията да... Ами зависи от хората. Примерно да мият чиниите. Зависи от... Не, чиниите ние ги имаме удоволствие да ги миеме. Някои настояват между другото да ги мият и те. Но различни хора различно реагират. Много е психологическо понякога да ги видиш за тази среда. Весело е, винаги е весело. И за нас е весело да ги видим хората как се разчупват и как приготвят нещо хубаво накрая. Чудесно е да кажем няколко думи и за програмата Zero Start, всъщност, която можем да ползваме като информационен повод за участието и благодарност и към Петър Нефтелимов, който направи контакта за това участие. Да, специално благодарна се за това нещо и че съм тук при теб. Много интересна изненада беше за мене. С Цветина, която е другият партньор в Смитос. Тя гостува в нашото студио, да. Имахме удоволствието. Не знаех това нещо добре. Тя е страхотен човек. Аз запознах покрай общи приятели с нея преди години нещо, точно в зародиша на нейната идея. И веднага се харесахме като менталитет, като начин на мислене, веднага ми допадна. И следяхме, държахме си в контакт. Тя вика, сме нещо направи, да направим нещо заедно. Викам, супер, само ми кажи. И аз се следях какво прави, много ми хареса проекта, който направиха и това, което още има свободни места, между другото, за техния проект, който сега ще... забрах и датата, но ще е съвсем скоро. Идва съвсем скоро. Нещо такова. Пише го в сайта, много разчупено, много динамично, просто точно да изкарат зоната комфорта, което аз правя с моя кулинарен аспект, точно да изкарат зоната комфорта. Вкарате в друга среда, разчувате начин на мислене, защото много хора имат нужда от това нещо, да разтърсят, да те поставят в различна среда, природа, извън всякакви познати обстановки, чисто, красиво, приятно, в една точно на село, както каза тя, елата на село. И ще има много различни хора, които ще им помогнат на тези хора, които участниците,
И не знам точно, не съм запозната толкова детайлно, защото аз ще съм само ще гостувам един ден. Но точно идеята, която тя иска да постигне и аз ще съм част от тази идея е да решупи наше намислен да им създаде различна представа как може нещо да бъде направено. Да, да. Излизане... Излизане извън формата. Бутките. Да, и да точно да покажа, че да си предприемач не е никак трудно и няма нужда да се слага всички тези бариери, които спират много хора. Аз не мога, ама кога, ама след време, ама бал ми като ми разреши, парите като ги събереме и нали никога не идва този момент. Да се върнем на професията готвач, да. Защото в твой случай вече и професия спокойно можем да окажем години наред, въпреки че има една трансформация в годините. Все по-интересна и атрактивна става да. Тази професия, къде покрай телевизионни формати, реалити, предавания и така нататък, които няма какво да си говорим, съвсем честно можем да кажем, те носят бърза слава, да. Не че е лошо това нещо, но Избира това се. Е един от основните стимули, поради които го правят голяма част от хората, но някак си се промени, може би, усещането на повечето хора към готвача като фигура. Mm-hmm. Преди имахме някакси по-негативен аспект. То още го има. Не съм сигурен, възможно е, ти ще кажеш, но някак си има едно подобрение на имиджа на професията да. Като цяло. Мои впечатления. Да, със сигурност го има. Благодарение на тези така наречени celebrity chefs, които са в Гордън Рамзи, Джейми Оливер и така нататък, мастър шеф и в България да. И по света, това го дигнаха нивото. На някои хора си имат така пък друга иллюзорна, че те си представят нещо много красиво в една прекрасна кухня, огромна, където да. 10 човека правят едни прекрасни неща. Да, и накрая главният готвач слага една чешка само отгоре. С една пинсетка, да. И всичко е идеално. И някои хора даже пристигат с някакво самочувствие, нали, защото се правят някакви хубави неща в къщи и си мислят, че отидат в кухнята и ще ги направят всичките неща. Има готвачи. И то не се получава. Не се получава. Значи, това... Ужасно просто. Ами не, то е различен начин на готвене, както готвиш в къщи и както готвиш в един ресторант, съвсем различен начин на готвене. И един мой много близък приятел и колега, който има два пъти повече опит от мен, да не кажа повече, да не кажа три пъти, той това казва. Един готвач в къщи може да готви много по-хубаво от импресионален готвач, защото ти налагаш старание, страст, умение. Освен това ти си вкъщи, нямаш стресиране. И освен това ти си го изяждаш ти сам. Ти си го изяждаш сам. Нямаш някой сервитьор, който каза на трета маса ме гледат лошо, нали какво става. Нямаш някакви други неща, ти си изяждаш си го сам. Изискванията са доста по-различни, колкото отидеш на ресторанта да си платиш. Така е. Опциите за грешка също са много по-различни. В ресторанта нямаш опция за грешка. Имаш време. Нали, трябва да се направи определено време, дига напрежение, трябва да мултитаскинга е също много важен. Освен това ти не можеш да си позволиш, ти си имиджа на ресторанта, въпреки че не те виждат клиентите в повечето случаи, ти не можеш да си позволиш някой да направи какво е това, нали, не става. После този човек може би няма да дойде никога, ще го каже на още пет приятели, те приятели ще го разкажат, нали, има приятел, ходи в този ресторант. Да, и имиджа да, отива по дяволите. И не случайно толкова много ресторанти отварят и затварят. А колко причините... важно е как изглежда яденето? Чисто визуално. Чисто визуално. Ядем ли наистина с очите? Това се говори все повече. Разбира се. Факт ли е това нещо? Ами разбира се. Съвсем различно е. Няма как. Както нали, усмивката, която някой те обслужи, като влизаш в един хотел, рецепцията, като посрещне някой приветлив, чист, приятен човек. По същия начин, като ти се сервира нещо и го отвориш, то е направено, наредено. Нормално е вече да имаш добри очаквания. Но... Красиво, хапваш и всичко много хубаво, ама какво е това? Така че това е само началото. Вървим постепенно към финал. Какво предстои пред теб като шеф-готвач и разбира се пред да. Food Connection като цяло, като компания? Food Connection вече е края на сезона. Имаме още няколко курса, които преди да излезем в една хубава ваканция. Предстоят и вече новия сезон, нови предизвикателства. При мен лично аз сега ще подготвям няколко различни нови курса, които ходих няколко мастер-класа в Лондон, така че готвя няколко интересни курса за това. Нови теми ще подготвиме и нови гости, инструктори, които ще идват при нас с също нови интересни кулинарни теми. Така че от септември нататък почва нов сезон с интересни тоест, неща. Кулинарната тема се развива все повече и повече. Развива и развива, да. Така че се надяваме да предложим нещо хубаво на нашите гости. Иначе лятото, ваканция, освен креативност да, и нови рецепти. Всички, да имат и време за почивка. Да, много важно нещо. Благодаря много, Николета Колева ни гостува. Старши инструктор готвач в Food Connection. Кратка пауза и след малко с следващите гости.